Днес ще ви покажем как да депозирате средства във вашия профил в Национална лотария. От началния екран избирате бутона на Национална лотария. Въвеждате вашето ЕГН и натискате бутона Продължи. След извършена проверка ще се появи екран за плащане, в случая за депозиране. Минимална сума за депозиране е 10 лева. След направено депозиране натискате бутона Продължи и терминал ви издава разписка за направения депозит.